Спомняте ли си любимия учител? Защо между 7-та и 14-та година авторитетът на възрастния е толкова важен? В този период вече не става въпрос само за тялото, а и за сърцето и чувствата. Детето търси красота, вдъхновение и авторитет, който да следва от любов, а не от страх. Суперсилата на тази възраст е фантазията, а задачата е развитието на емоционалния свят. Ключова фигура е учителят авторитет и е важно не само какво казва той, а как го казва. Обикновено уроците по изкуство, музика и история са най-любими за децата на тази възраст, защото те хранят душата с образи на приказни герои, митове и епични приключения. А пубертетът в края на този цикъл е кулминацията на тези емоции. Ето защо тийнейджърските години са толкова драматични. Сподели в коментарите, кой беше фигурата авторитет в твоя живот между 7 и 14. И ни последвай за следващия епизод от поредицата.